Ете, пичове. Какво става от тетита? Мале. Какво направихме? Това още забива, бе. Това още забил. Още гърми! Още има. Къде, бе? Чия се, къде? Натам май продължава. Да, натам О, май гад, човек! Мале, така ладно. Ама не мърдай телефона, пречи. Гледайте как лагна грозно. Мале. И продължава. Още гърмива, човек. И натам се продължава. Видя ли там? Няма да видиме. Тук какво е направил? Мале, гледайте. Водата как. Добре, чао, това беше си сега от нас. Ще има клипове скоро. Ти много. Аз сега си играем и на GTA 4, си правя клипове. И чао, това бяхме ние, Данката и Ванката. До скоро.